Това е темата за инсталиране на софтуерния продукт GapMinder Offline. Тази тема е част от цикъла лекции данните в историята на неправителствените организации, който от своя страна е част от проект данните като инструмент за успешни застъпнически кампании. GapMinder Offline е продукт, разработен от Ханс Розлинг, шведски професор, който може да се изтегли от неговия сайт. Съответно, отивайки на сайта, имаме избор на ресурси, а от ресурси имаме избор на Downloads в долната част на екрана. Ето тук имаме GapMinder Tools Offline. Кликваме, избираме съответно дали инсталацията да бъде за Windows, за Mac или за Linux, и след което следваме инструкциите на съответния браузър. Това беше темата за инсталирането на софтуерния продукт GapMinder Offline. Благодаря за вниманието!